Здравейте всички, аз съм SkyMamBG и днес отново е време за The Hardover Game. Отново ще ви показвам как мисля, опитвам се, старая се и накрая се усирам като куче. Така, имаме Форд с 4 милиона, Sorry Pete, надолу, не те знам къв си, приличаш на тенисист. Снимам ли, снимам. Greenpeace са повече, имат прекалено много. Надолу, окей. Така, Fallout 4 трябва да е повече. Даже според мен можеш и повече от това да е. Амазон естествено, че е повече. 277 милиона. Big Brother, Sorry Motori, трезначките не могат да се борят с Амазон. Повече. Повече. За малко да цъкна по-малко, по-съсетих, че няма как. Отново тъпите американски отбори. Това не е ли голяма марка? Не е ли известна? Окей. Ще трябва да чакам 15 секунди, бе. Вие лудили? Как 20 секунди на скипабъл реклама? Няма да я изрежа в момента. Ще прекарам 10 секунди в това да се оплаквам. Как може толкова дълга unskippable реклама. Между другото, някой ми беше писал под едно от Hardover видеята да режа рекламите. Братле, това видео го снимам за 15 минути. И ти искаш да го обработвам 35. Няма да стане. Така. Кво? Хемороиди? 1 милион и половина сърча. За хемороиди. Ви луди ли сте, бе? Еверест нагоре. А така. Селена Гомес трябва да е по... трябва да е малко, трябва да е 0, ама... Сега, само да няма някакви фенове на Селена Гомес в коментарите. Ще ме убия. Така. Боксинг. Това от нещата, които може да е повече, от много, супер много хора заинтересуват от боксинг. Да, и е повече. Но също време може да е супер малко, защото мога просто да не го търсят в Google. Аре, пак 20 секунди реклама. Вате. Дългата реклама се оказа, че е на банка ДСК. Как искате да имате клиенти, като пускате така... Никой, който има 20 секунди unskippable рекламата е 40 секунди, може да скипнеш след 20-та. Никой от който има такава реклама не ме привлича като клиент. На рекламата може да пише, че дават безплатни пари. Пак няма да стане. Така. Уф. Те обикновено са около... Аре, лолър. Милион и половина. Прием малко. 200. Стига! Мисля, че най-накрая нещо ще ме накара да си изтегля адблок. Това ще бъде топата реклама. Може оня пичага, дето искаше да режа всичките реклами, просто да работи в DSK или майка му да работи в DSK и да ги е накарал да си пуснат такава реклама. Между другото, говоря глупости, но нищо лошо не казвам против банка DSK. Не искам да има в коментарите ядосани служители. Какво обяснявам? Никой, който работи в банка DSK. Никой, който работи в банка, не ма гледа. Така. Окей. Добре, това е абсолютно педераска работа. В смисъл, 80 000 сърча и следващото е 50 000. Дед, повечето са стотици хиляди сърчове в тази игра. Starbucks нагоре. И за 9 милиона, може да е 90, ако беше просто Starbucks near me. Така. United States. Като се замисля, никой не пише United States просто в Google. Това е възможно възможно най-никвия вариант да формулираш Америка. Давай, Дарвин, вярвам в теб! А така. Но ми е тъжно това, майна. Чарлз Дарвин, дето е измислил еволюцията, дето е измислил хората, е така. Дето е взел маймуните и ги е направил хора. Не точно, но горе-долу. Има 368 000 сърча и след това Селена Гомес, брат, 7 милиона и половина. Бяга от тука. Поне то пичага е на доларе, Марио бега от тук. British Airways 3 милиона. Ще за малко да цъкна хайер, защото седа и си цъкам копчето на мишката. Лолър. Някакви приказки, братле. Кръщал Чарлз Дикенс.
Тебъл тенис повече. Пинг понг, мадафака. Така. Повече. Хората търсят туристически дестинации. Ясер Арафат. Арафат, не го знам кой е. Ай, Сали Ашар. Election result трябва да е повече. Видях просто, че съм си мютнал десктоп аудиото, което го правя винаги. Но за момент брейнфартнах и реших, че съм си мютнал микрофона и ще я да откача. Refugee е повече. Уреал повече. Между другото, ако не сте се абонирали за канала, понеже един доста голям процент от хората, които гледат видеята ми, не са абонирали за канала, не забравяйте да се абонирате, понеже гоним 10 000 съба до края на годината. И е напълно възможно да стане. Надолу. 10-те божи заповеди. Така или не, че не ги спазват. Дневника на Ане Франк. Надолу. Stone Cold Steve Austin. Има негов филтър в Инстаграм. Всеки, който има филтър в Инстаграм, има повече от Ане Франк. Дан бъде. Wait for a minute. A few moments later. Какво е това? Това е магазин за шкафове. Скапан магазин за шкафове, който дори не е IKEA. Бил съм толкова близо да си подобра рекорда и тъпия магазин за шкафове, братле! Сори, Джордж. Аз съм тъпак. Поне само 5 секунди. Не тъпата 20 секунди на реклама. Мартин Лутър Кинг трябва да е потърсен. От бедност. IBM е потърсен от Мартин Лутър Кинг. Очаквах повече, не знам защо. Хари Потър. Къде ми е пръчкото? Така, надолу. Между другото, откакто направих това видео с куиза за черните изкуства, си играя с тая отверка, с едно имам пръчка. Бразилия трябва да е повече. Не знам защо Бразилия и някакво са сложили неквото идея, ами то опичага футболиста. Замислих се, че най-вероятно никой не го търси така, но се казва, че супер много хора го търсят като хикс, хикс, хикс. Окей! Трябва да запомна, че 150 милиона. При това съм го виждал. Е, правата на хората. Бягай от тука. Хората нямат права. Само аз имам права. Тъп ли си, бе, брат? Естествено, че пича дед слага плочки, няма да го търсят. Кой търси плочка, джи, в Google? Питаш някой познат. Ай, какво ми става, бе? Какво ми става, бе? Явно искат да цъкна това one bedroom apartment for rent in Пловдив център. What the fuck? С първи път виждам такава реклама, някакъв пиш просто снимал апартамента да ти продава. Къде се намира? What, кое е това училище? Не знам. Сета, явно искат да наема този апартамент. Нямам пари. Тука Господ ме спаси. Така. Чака Джим Кери, вата, не знам защо. Томи, ако ме беше прецакал, ще ти пробуда големия нос с... Ай... С ръчката ми. Надолу. Това е лошо, антисемитизъм, без такива работи. Мафия 3. Изключително малко сърчове. Аз започнах с това. Стига 100 с апартамента, брат! Нямам пари! Беден съм като църковна мишка. Ако имах пари, да нямаше да наема този апартамент. Ще си купа iPad, микрофон и нова камера. Баси. Нямаш да наема някакъв рандом апартамент, защото съм го видял в The High Roller Game. Принцеса Даяна удри куме. Не знам защо до ден днешен я търсят толкова много. Кой си ти? И пак апартамента. На Миро в апартамент... А, не, Миро в света на емотите. What? Как си брокер, уважаващ себе си, името ти е Миро в света на емотите? Това звучи като... де да знам... детска приказка. Анимация. Така. Последно.
искам да си бия тъпия рекорд най-накрая. Скапаното 29. Така. Great day. Ай, бегай от тука. Хора, благодаря, че гледахте това ви. Миро, брат! Ако някой познава Миро, кажете му да се свържи с мен. Искам да направя видео с Миро. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да ме посетите в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Аз се чувствам като това куче в момента. Мерси и бай-бай!